така, дядо, както знаеш, аз съм ваш посланник на Европейския парламент и понеже евроизборите идват, ми стана любопитно да видя как вървят нещата там с по-възрастното поколение. Първият ми въпрос е, ти някога гласува ли си за Европарламент? Не съм, дядо. Защо? Не сме имали такава възможност. Знаеш ли кога са евроизборите? Ако не ме лъжи паметта, някъде септември месец. Не за септември, дядо. Верно. Да, юни месеца, от 6 до 9 юни. И знаеш ли какви решения взимат в Европарламента, с какво се... Знам. Знаеш ли какво? Много проблеми, които се намират в самия Евросъюз. Да, по-глобални. С страните обсъжда се развитието на икономика, Да, климата, околната среда. политика, вътрешни положения на държавите, Да, правата на човека. финансово. Браво, дядо. Знаеш ли защо е важно да гласуваш? Знам, че... Защо? За хората, които отиват там. Да. Знам, че повече възрастни хора смятат, че не е толкова пряко, не ги обвързва толкова пряко, но реално гласувате за бъдещето на следващите поколения. Вярно е. Защото ако не гласуваме за тия хора, които трябва да отидат да ни представят като държава, като нация, не може да бъдем равнодушни. Да. Преди да влезем в Европейския съюз, как сте пътували? Пътуванията бяха ограничени. По-трудно е било, нали? Не можеше. Сега излизаш, показваш си паспорта и заминаваш. Да. Докато преди трябва да има виза, нали? Има много препятствия имаше. Да. Тя беше и студената война тогава. Също така в момента има и проект Еразъм. Аз съм ходила по него, ти сигурно... Като влезем и в Шенген, пък съвсем се отварят границите. Ние съм ходила в Хърватия, в Германия и то беше безплатно за мен. Разбира се. Също така и в образованието ми, аз нали искам да уча в Холандия. Едни са... Преди това беше ограничено. Нямаха всички възможности да се ходи. Сега таксите са съвсем различни за хора от Европейския съюз. Сега се ходи, да. И то пак има ограничения, защото финансово повече. Обаче съвсем... Но се получават и стипендии и всичко. Много по-различно. Доста млади хора отиват да учат. Значи е важно да се гласува. Важно е, да, защото хората, които влизат там, повечето трябва да защитават нашите интереси. Да. Те са нашите избранници, представители. Точно така. А откъде намираш информация за Европейския съюз? Моля? Откъде намираш информация за Европейския съюз? Ти си много запознат. По интернет. По интернет? А гледаш ли дали са достоверни източниците? Вярвам поне. Защото правя сверка и с новините. Което е много важно. Много е важно, да се проверят дали са достоверни източници. Просто да отсееш нещата, как стоят. Защото има някои информации, които не подлежат много завярване. Да, така е, да. Благодаря ти много, дядо. Моля.